Здравейте хора, аз съм Стар Макс и това е следващия епизод на Майнкрафт. И Майнкрафт заби. Ще се върна, когато Майнкрафт се... не, ето го, прави се. Хайде, Бони. Оу! Ти нямаш интернет, дуде. Вече не се казвам Бони. Аз не се казвам Бони, аз съм Бони Геймер. Ей! Много тегло вода. Влизаме. Да, това е Бони Геймер 13, обърках се. Да, хора, след някой месец ще спра поредицата, защото ще имам нов телефон и ще направя нов канал. Може ли малко ете ми? Аз честно казвам. Да, хора, вижте, аз съм с текстурен пакет. Ама. Чакай малко. Виждате, с текстурен пакет съм. Hey, dude, look at me. Пау, пау. Чакай малко, завъртях се. Пау, пау, пау. Виж мен. Пау. Чакай. Напри на third person view. Да си гледаш. Туф. Така, аз отивам. Ама нямаме мина още, бе. Аз ще я направя. Добре, направи. Тръбова ми торч. Чакай, трябва ми крафтинг тейбъл. Да, хора, надявам да ви хареса текстурния пакет. Специално за вас го свалих. Милена. Не се казвам, бре. Дует, бръкаш ми другото. Не, Милена. Стига не, обеща ми. Еде, само за този епизод. Имаш ли торчове? Не. Айде бе, копай. Рано. Златото даде при нас зайче. Златото казва. Ще има доста още да експлорим. Чакай, аз ще продължа. Али ще направим бренч. И чакай, ма. А знаеш ли къде ще направя бренч? Ей. И още айрон. Бренч майнинг не беше ли да копаш отстрани, бре? Може да се прени надолу. Дай да не копаем надолу, за всеки случай му впаднем в лава. Не, няма как. Не може да стопим бедро. Да, хора, виждате, събрахме 16 айрон, 17 даже. Аз нямам кол, бре. Браво. Аз са кача да кол. Мина гадна кола. Ще продължа и за двамата. И да, хора, виждате колко много еран събрахме в първите минути. И още еран! Дуд, ти току-що влезе и веднага хайде в мината. Можеш ли да почекаш още малко? И защо? Паднах! Къде падна, бе? Щом ти виждам името, не си далеч. Ще направя малко торчове и ще дойда. Качих се. Само да изкопам айрана и ще сляза. Да му се не види, аз нямам колко. Ето тук ще направим нещо като честрън. Тук не е честър, бе. Аз нямам торчове. Нали брат не са тия на магите?
Не, загубих се, помощ! На къде тръг... Ти що тръгваш на некъде? На не иди си. Хора, ще се върнем след малко. Хора, върнах се, още се опитват да ме намерят. Защо пък се опитват? Аз те намерих вече. Ела ми помогни ме. Ето ме. Чакай, не копая. Ще направим път. Хубава мина. Всъщност. Кол! Ела да осветиш тук, бе. Идвам, но после ти ще осветяваш. Точно. Имаш ли дърво? Да, имам. На ти да направиш торч. Ево. Аз имам също колбе. Ще ми стигне за да направя 8. Имам 9, ама... Хора, клипът няма да е много дълъг. Това ще е епизод 3 от моето оцеляване, но ще съм в този свят. Можеш да го наречеш епизод 1 New Survival with Friend. Аз така мисля. Дай ми малко дърво. Ти ще не изкопа преди да влезеш в мината, бе. Значи всичко. Това е всичкото дека, с което разполагам. Тако, бе! No. Чакай малко, бе. Още айрон. Дай крафтинг. На. Дай пръчки. На. Дай кабел. Няма, бе. Имаш кабелстон. Айде да вървим. Още айрон. Скопай като още айрон. Прикол. Дуд, тук има вода. Да я запуша ли или не? Добре, ще я запуша. On the side. Хора, сега... Да, хора, върнах се. Кажи сме Ще видят. Добре, Да, хора, без текстурен пакет съм. Не го питате защо при трошенето и при крафтането на неща не бъгваше. Какво подявате виж това, бе? Ама човек, ти не си видял, че има спаунер. Къде има спаунер, бре? Тук, Дуд, ти на къде си подявал? над тебе. Ама, тук що има? Как има спаунер? Тук що гледахме горе, нямаше нищо. Аз ще видя в другия, че е изкупан. Не им така. Ще го взема. Лист. Още айрон. Аз съм на 3-ти левел. Вземи конната броня. Не знам. Скачам! Бум!
Baby, give me that boom, bam, bam. Come on. Give me the freaking code. Ела да оберем мостовно. Чакай малко, бе. Да си помъкна торчовете. Виж как съм глупав. Сложи един торч на това. Мърни малко. Не ми пука. Бе, що не си вземеме и честовете, бе? Взема. Ще харчим дарва повече. Дуда, ма всички ама си стълнали, бе. Ти може да се украсим къщата. Да, за това ясно, но... Добре, ела да спорнем някъде сега. Чакай малко пък ти. То ще е моя. Бе, Да, хора, това ще е от мен. Чао.